Пътнически автобус по линията София-Дулово остана без знака си за технически преглед, след като проверка на изхода на Русе установи, че е спукано предно стъкло. Техническа неизправност по закона за движение по пътищата, член 139, спукано предно обзорно стъкло на автобуса. Съставя се акт, автобуса ще продължи работата си, но ще бъде отпред знака за технически преглед. Водача бе санкциониран, след което му бе разрешено да продължи пътя си за Дулово, но без редовни документи. След като смени стъклото си, автобусът ще мине отново технически преглед и ще може да бъде в движение. Нарушението бе констатирано в рамките на инспекциите на товарни камиони и автобуси, които се извършват по линия на ТИСПОЛ в цялата страна. В проверките участва служители на пътна, икономическа и криминална полиция, заедно с инспектори от автомобилна администрация. В Русе се извършват по 2 часа дневно на различни места според предварителен план, като за това време се проверяват средно 20 на превозни средства. На ремаркета, точно така. Знаци за технически преглед. Тук ли мога да ги намеря или са някъде в... вътре? АДР-ите са също вътре. АДР-ите вътре. Добре. Спрети машината. Проверка на товарни автомобили и автобуси. Цяло установяване на нарушения по линия на закона за движение на пътища, по линия на съответните наредби на изпълнителна агенция автомобилна администрация, по линия на предотвратяване на икономически престъпления, тъй като присъстват колеги от икономическа полиция, и по линия на криминална полиция относно разкриване на престъпления и превоз, най-вече превоз на нелегални имигранти. Всяка една от службите извършва своята част от проверката, както на документите на водача на превозното средство, така и на товара. По линия на колегите по наредбите на изпълнителна агенция автомобилна администрация проверяват самите лицензии на моторните превозни средства, документи, които се изискват от водачите, спазване на работното време като часове. По всички линии се проверяват товарните моторни превозни средства и автобусите. Акцията ще продължи до 31 юли.